За мама лъжичка, за тате лъжичка. Едно нещо е, когато любимите родители ти предлагат вкусна кашичка да хапнеш, а съвсем друго е, ако ти предлагат цяла лъжица неприятно рибно масло. Желанието на родителите да нагостят децата си с този деликатес е напълно оправдано. Именно в масните киселини се съдържат едни от най-важните за нашия организъм елементи. Привържениците на акватическата теория за появата на човека въобще считат, че благодарение на тези киселини се е появил Homo sapiens, разумният човек. А сега си представете бомбона, съдържаща всички полезни свойства на рибното масло, само че вкусно и необичайно весела опаковка. Такъв продукт вече се появи. Ние ви представяме новия детски бат от серията LifePak Junior B-Smart. Бъди разумен. Съставът на тези забавни капсули с формата на рибки практически е идентичен със състава на рибното масло. Витамин А, витамин D3, витамин Е и просто незаменимия за детски организъм елемент омега-3. Какво чудодейно има в тези вещества? Нека да видим. Витамин А. Ретинол. Витамин А стана първият витамин, чието полезни свойства бяха изучени и записани още през 1920 година. Затова той получи като наименование първата буква от азбуката. Основно свойство на витамина това е неговата антиоксидантна активност. Освен това, ретинол и неговите производни са важни при съхраняването на епителните клетки на кожата, червата и хранопровода. Способства за активния ръст и укрепване на костите и кожата. Витамин А помага да се борим с такива проблеми при израстването, като обриви, улеснява зарастването на раните и повишава имунитета, което, съгласете се, е крайно необходимо именно за детски организъм. Не случайно него го наричат и витамин на зрението. Децата, получаващи този витамин в пълен обем, са наблюдателни, активни и подвижни. Недостигът на този витамин води до огъня, умора, загуба на тегло и забавяне на растежа. Минималната дневна доза на витамин А е 1000 микрограма. В 100 грама на B-Smart се съдържа 45 мг витамина. Т.е. само 2 капсули от новия детски продукт напълно удовлетворяват дневната нужда на този витамин. Освен това, за да се усвои напълно витамин А е необходима мазнина, а за да се разкрие напълно своите свойства в порциона трябва да присъства витамин Д и витамин Е, което още веднъж потвърждава балансирания състав на детските продукти на Vision. Витамин D3. Витамин D3 това е слънчевия витамин. Именно него изработва нашата кожа при загар. Това е най-важното хранително вещество за ръста и костите. Само с участието на този витамин в костите се складира калций и ги укрепва. Този витамин също така активно се използва от педиатрите при лечение на рахит и остеопороза. Здравото сърце и съдовете също е заслуга на витамините от клас D. Няма да повярвате, но вашата разразителност също е показател за недостига на витамина. Затова може с увереност да кажем, че една капсула B-Smart не само защитава вашето дете от травми, прави силен и устойчив скелета, но повишава и настроението. Витамин Е. Витамин Е възпрепятства появата на сърдечно-съдовите заболявания, възпрепятства появата на атеросклероза, положително влияе на имунитета и подобрява храненето на клетките. Успоредно с това витамин Е и витамина на красотата. Той е природен антиоксидант, който представлява защита срещу възникване на злокачествени образования и по най-вълшебния начин влияе на кожата, предотвратявайки появата на екземи, рани и лиши. За децата този витамин се явява незаменим, защото той повишава умствената възможност, повишавайки вниманието, развивайки паметта. Омега-3 е един от най-удивителните компоненти на рибното масло. Нашия организъм не е способен сам да изработва тази масна киселина, макар тя да е крайно необходима за живота. Когато масната киселина омега-3 попада в организма, тя веднага прониква в нашите клетки, влияе на клетъчната структура и активност. Те имат многообразни полезни свойства, подобрява работата на сърцето, мозъка, съдовете, снижава нивото на холестерина. Тази масна киселина могат да окажат противовъзпалителен ефект и се явява отлични антиоксиданти, т.е. помагат на организма за извеждането на вредните вещества и свободните радикали. Омега-3 способства подобряването на паметта, повишава концентрацията на вниманието и помага на децата леко и с удоволствие да учат. Именно затова детския продукт съдържащ 26 грама омега-3 се нарича Бъди разумен. Дневната нужда на тази киселина е такава, че на детето ще му се наложи да взе 250 грама риба, а вместо това е достатъчно да приеме само 2 капсули от B-Smart и организмът му ще получи необходимото вещество омега-3. Съвсем скоро вие сами ще видите и ще увидите, че детския продукт от серията LifePak Junior B-Smart притежава приятен аромат, интересна форма и добър вкус.
вкус, но при това са съхранени всички полезни свойства на рибното масло. Първата пратка от тези продукти вече пътува към децата.